месец май и до средата на юни пикът на активност на кърлежите, първите симптоми на евентуално заболяване от лаймска болест се проявяват сега. Опасността да се разболеем след охапване от кърлеж е близо 30%. Това е процентът на кърлежите, които пренасят микроба, причиняващ болестта, и е важно при всяка среща с паразита да се търси мнението на специалист. Дори когато не сме го видяли кърлежа, когато имаме белези, че е преминал през нас нимфата или ларвата на кърлежа, по време на самото охапване от кърлежа, когато трябва да се извади от специалист, и третирането след премахването на кърлежа е нещо, което трябва да ни притеснява. При лаймска болест на място на охапването се появява зачервяване тип биволско око. Този обрив тип биволско око с изсветляване по средата и зачервяване в краищата е типичният израз на лаймска болест, и в 99% това е диагнозата лаймска болест. Какво беше големината му на 10-ти, като го забелязахте? Маничко е тук съвсем една пъпчица само. Която с времето се разрасна. С времето ето е разрасна, си много голяма. Така, сърби ли? Не. Не. Характерно, че този обрив не сърби. Доцент Попов съветва всеки забелязал подобен обрив да го снима с телефон и при преглед да го покаже, защото така диагнозата се поставя веднага и не може да се обърка с грипоподобни летни инфекции. Нашите препоръки са веднага след охапването от кърлеж да се направи профилактика. Именно в най-ранните етапи след охапването от кърлеж, в първите седмици след развитието на заболяването, е най-лечимо заболяването. След като се развие и засяга различни органи и системи, лечението е възможно, но доста по-трудно. Профилактиката включва избягване на неокосени тревни площи, носене на дрехи с дълги ръкави и дълги панталони, както и употребата на репеленти. Ваденето на кърлеж трябва да се прави от специалист, а при невъзможност с пинсета, без въртеливи движения.